Точно така. Днеска има нов апдейт в Drag Racing Streets. Ще отваряме кутии, ще разглеждаме нови неща и ще играем от трите ми акаунта. И сега за ви кажа, здравейте, аз съм Любомиров и добре дошли в новото ми видео, където днеска ще отваряме тая хубава кутия. И да видим какво ще се падне от нея. Аз много искам Форда, който ето го, Форда Кари. Така че нека да се кръстим 3 пъти за късмет. Така. Моментът настъпи. Nissan Silvia са падна. Нищо, как да е. Тъй, честито ни, че са падна Nissan Silvia. И сега нека преминаваме към третия. Така, ето преминаваме в втория акаунт. И там също няма какво се гледа. Тъй, че да, това ми е колата за сега. Нека видим там какво се падне. И тук Nissan Silvia. Добре. И сега нека преминаваме към третият акаунт. Така, ето преминаваме в третият акаунт. Обаче там ако се падне Ford, вече не знам. Така, тук няма нищо специално. Добре, ето тази кутия, за тази кутия говорех вчера. Така че сега ще спамяме за Форда. Така, и нека видим дали ще се падне. Не. Падна са Делориана. Значи това е рядко. Така, нека видим какво се падне от тук. Old Forest. И айдем дали ще може да отворим някой нитро. Или не. Чип. Добре. И да, ето ги, разбира се, мисийките, които трябва да се минават. Като цяло и да. Имаме го акаунта, тук имам 3 коли. Обаче тази, я да видим в колекцията, как се водеше. Да, аз го имам това, ама не съм 30 лева и тогава как го имам? Хора, аз не разбирам. И като цяло ето докъде съм стигнал с този акаунт, в който аз въобще не играя, защото не ми се занимава, честно казвам да ви кажа. Така, и отделно да ви кажа, харесайте видеото, абонирайте се за канала ми с камбанка, за да ви пропускате абсолютно нищо и пишете долу в коментарите някакви мнения, някакви предложения, в смисъл, нали, имате ли някакви съвети за настройки, ако разбирате от играта, дали сте запознати с апдейта и като цяло такива работи. Така че сега да видим тук лека по лека да почнем да минаваме мисиите, обаче това ще го промениме. Добре, дай някаква мисия. Обаче те ще трябва да ги изчакаме да се сменят, защото нали, ако изпълня някой от тези мисии, да се повтори и от тук от тея, и после няма да може да ги вземем, защото... Да, човек, аз имам и тази същата кола, буквално. Ето, вижте, Nissan Silvia S15, ама те в L клас, тук в топа, не бе, къде отидува. Така, в L клас, в топа, да видим тук на Teams, L клас, L Swap. Да, тук това Nissan Silvia S15-ката е топово купе за L клас. В смисъл, няма нищо лошо. Обаче аз мисля да си взема Форда, обаче той като не ми се падна, аз нямам късмет, ама как да е след, няма значение, какво може да се падне, какво не може да се падне. И тук тя трябва да ги събирам, трябва да са доста, тук частите, ресурсите и като цяло големите неща. И днеска ви кажа, ще се взема оферта за 3000 зелени, така че сега ще видите тук от 3870 зелени, тук както виждате най отгоре, ще станат на 6800. И така, ето както виждате, сега вече са близо 7000 зелени, защото си взех ето тази оферта от 7,19
с колко хора няма си пари, ще си плата после. Така че тук ядем някой онлайн ли? Добре. Аз някакво да правя. Принципно тук. Ама смисъл, че ще мога да взема някои работи. Или пък да изчакам, не знам. Да бе, това вярно, че... Леле. Това вярно, че голямата награда от есените мисийки и хора, с това ще приключвам видеото. Надявам се да ви харесал. Съжалявам, че е толкова кратко, но просто няма какво толкова да правя в играта, така че ако това видео ви хареса, ако искате още такива подобни видеа, праснете бутона за харесване, абонирайте се за канала с камбака, за да пропускате абсолютно нищо. Абонирайте, лайквайте и до скоро.